България вече има национален план за вакциниране срещу COVID-19. Ако искаме обществото да бъде предпазено, трябва да достигнем 70-75 минимум процента, което е много трудна задача. И логистично, и като желание на хората да се имунизират. Какво включват петте фази? Броени дни преди решаващия съвет на европейските външни министри, историческата комисия между Скопие и София отново е в задънена улица. 11-та среща, а се оказва, че се движим толкова бавно, с такова костенурско темпо. Китай стана втората държава, която заби знамето си на Луната. Петък, 4 декември. Това са късни новини по света и у нас. Добър вечер. България вече има национален план за вакциниране срещу COVID-19, който беше прият от правителството. След като бъдат доставени у нас първите ваксини, ще бъдат разпределени на няколко фази. При първата на ваксина ще подлежи медицинския персонал. Очаквания брой е над 240 000 души. Във втората фаза ще бъдат поставени ваксини на персонала и настанените в социални институции, педагогическите специалисти и работещите в ферми за отглеждане на норки, или общо около 112 000 души. В рамките на третата фаза ще могат да се вакцинират тези хора, които поддържат дейности от обществения живот, като например служителите в ВИК сектора. В следващата, четвърта фаза на вакцинация подлежат хората над 65 години и тези с хронични заболявания, или около 1 милион и 800 хиляди души. Петата фаза обхваща уязвими групи от населението. За да има стриктна организация по доставката и разпределението на ваксините из цялата страна, държавата е разделена на 6 района. За всеки ще отговаря един директор на РЗИ, който ще организира логистиката. За първите две ваксини оценки се очакват в края на тази и началото на следващата година. Ваксината ще стига при част от хората, а други, като лекарите, например, ще се имунизират в болниците. Целият ресурс на държавата ще осигури и ще гарантира достъпа на всеки един български гражданин до ваксина. Ваксини срещу COVID-19 у нас ще влязат след одобрение от Европейската агенция по лекарствата. Ще бъде извършена действително детайлна, изключително подробна оценка, която ще даде гаранция, че ваксините, които ще бъдат използвани във всички държави членки, отговарят на всички изисквания. България не сключва договори с нито една от фирмите. Договорите се сключват от Европейската комисия. Премиерът е категоричен. Страната е напълно готова логистично да посрещне първата доставка на ваксините. Дори днеска или след 1-2 дена ние ще имаме достатъчно фризери с съответните възможности да ги разпръснем в цялата страна и да започне вакцинация. Хората ще могат да избират коя ваксина да им бъде поставена. Ваксината ще бъде безплатна за всички български граждани, тя ще бъде доброволна и съответно доброволността предполага възможност човек да си избере. За да няма неясноти, премиерът разпореди специалистите да разясняват бързо и компетентно на обществото за ваксините, да се направи стриктна организация. Щаба да знае колко желаещи, Пирогов, примерно 100, 200, 300 човек, за да има готовност. Кой ще ги вакцинира? Как ще ги вакцинира? Особено за по-недоверчивите хора, ние много ясно трябва да обясните, да видите коя ваксина, за кого се препоръчва. Много внимателно и информация. Това, което знаем, ние трябва да го знае и обществото, и то в същия ден, час, в същия миг. Който се имунизира, той ще бъде предпазен, казва доцент Кунчев. Ако искаме обществото да бъде предпазено, трябва да достигнем 70-75 минимум процента, което е много трудна задача. И логистично, и като желание на хората да се имунизират. Но ние няма да отстъпим от решението тя да бъде доброволна и да бъде безплатна. Заболеваемостта у нас намалява, но смъртността остава висока. Положителните промени са в толкова начална фаза и толкова крехки, че не смеем да се зарадваме, казано директно. Нека минат още две седмици, каза Борисов, и даде пример с европейските държави, като за пореден път подчерта, че мерките там са много по-тежки от тези у нас. Почнаха да не говоря така оптимистично за Коледа и Нова година. Ако някой даде учебник или учебно помагало за държава, която с една заповед
без да се променя, се е справила или се справя с пандемията, нали ще ми е интересно да я видя. Аз не знам по-либерални мерки дали има в пандемията от българските. Броят на приетите в болница не намалява, а страната ни все още е първа по смъртност в Европейския съюз. България е оглавила класациите по смъртност от COVID-19, тъй като страната ни е началните места по брой на придружаващи заболявания, най-вече сърдечно-съдови. Това обяви здравният министър Костадин Ангелов пред Панорама. Ангелов се ангажира да представи план за здравето на нацията, където ще бъде поставен акцент и върху профилактиката. Здравният министър отново заяви, че няма недостиг на легла и до нова година ще има електронна рецепта, както и електронно направление. Правим всякаква логистика. Транспортираме болни от една област до друга област, благодарение на усилията на колегите от центровете за спешна медицинска помощ. Със сигурност има някъде забавене. Със сигурност има ненавременно стигане на линейка или чакане на линейка пред лечебно заведение. Но това не е само в нашата страна. И това мен не ме успокоява. Напротив, ще изправим цялата мощ на държавата срещу този вирус. Очаква се Европейската агенция за лекарствата да се произнесе до 29 декември за първата ваксина, която може да влезе в употреба в държавите членки, тази на Pfizer и BioNTech. До 12 януари се очаква и одобрението на ваксината на Moderna. В същото време летището в Брюксел се готви да посрещне, цитирам, цунами от ваксини, които после да се разпределят сред държавите членки. Персоналът на летище Завентем в Брюксел и логистичните компании усилено се готвят за, както я наричат, мисията на века, посрещането, съхраняването и дистрибуцията на милиони ваксини срещу COVID-19. Летището в белгийската столица ще бъде своеобразен център за разпределение за целия Европейски съюз. Със сигурност ще бъдем готови да се справим с ваксините. Подготвяме се за това месеци наред, дори години. Летището в Брюксел вече се е специализирало в логистиката на лекарства. Преди пандемията от коронавирус 20% от всички ваксини в световен мащаб минаваха през нашето летище. Едно от най-големите предизвикателства е осигуряването на хладилен транспорт и помещения. За някои ваксини температурата на съхранение трябва да бъде до минус 80 градуса. За това ще се използват помещения и кутии с сух лед. На летището в Брюксел ние разполагаме с 30 000 квадратни метра хладилни помещения, пригодени да съхраняват фармацевтични продукти. Това е най-голямата хладилна площ в цяла Европа. Заедно с това ние разработихме и специални превозни средства, които да пренасят ваксините от самолетите до хладилните помещения. От Завентем за Лондон вече започна и транспортирането на първите ваксини на Pfizer и BioNTech. Великобритания преди останалите европейски държави одобри употребата им. Ваксините на Pfizer ще се произвеждат на две места в света. Едното от тях е в белгийския град Пюрс. Компанията имаше намерение да произведе до 100 милиона дози до края на годината, но проблеми с доставките на суровини ще намалят производството на половина. Въпреки това, от Pfizer уверяват, че до края на следващата година ще могат да произведат планираните над милиард дози. Швейцария реши да остави ски курортите си отворени, но обяви по-строги ограничителни мерки срещу коронавируса, включително забрана за пеене извън семейна обстановка и в училищата. Страната избра различен подход от съседите си Италия, Франция и Германия, които искат спиране на зимните спортове през коледно-новогодишните празници, а Австрия направи ски ваканциите практически невъзможни. Швейцарските зимни курорти могат да работят след 22 декември само с одобрение на властите. От 9 декември закрития транспорт, включително кабинкови лифтове и влакове, ще може да работи с капацитет 2/3. Курортите нарушители ще остават без разрешително. Швейцарските власти подчертаха, че не желаят да примават посетители от страни, където ските този сезон са забранено удоволствие. Австрия започна масово доброволно тестване на населението за COVID-19. Началото беше в 3 от 9 провинции на страната, включително столицата Виена. Целта е откриване на възможно повече заразени преди семейните събирания за коледните празници. Много се оплаших като дойдох, защото опашката стигаше до тук. Мислех, че ще чакам 2 часа и половина, но ми отне 50 минути. Организацията е добра, минава се бързо и всички са много дружелюбни. Масови тестове проведе и съседна Словакия, но там те бяха задължителни. Сръбският премиер Ана Бърнабич откри днес в Белград новопостроена болница с 1000 легла за пациенти с коронавирус. Лечебното заведение разполага с интензивно отделение за 250 болни на спомагателно дишане.
От ние имаме огромен брой новозаразени. Над 800 пациенти дневно се нуждаят от болнично лечение. А натискът на здравната ни система продължава 9-ти пореден месец. На 15 декември ще бъде открита COVID-болница и в Крушевац. Междувременно Сърбия получи 20 дози от руската ваксина Спутник V за лабораторни тестове. Гробешният парк в Солун разкрива нови парцели за жертвите на коронавируса. Вторият по големина гръцки град трайно има повече заразени от столицата Атина. Почти всеки ден има между 5 и 8 погребения. Всички часове са ангажирани за 2 дни напред. Така че ако някой почине днес в петък, ще бъде погребан в неделя, вероятно в понеделник. Гърция удължи до 14 декември затварянето на страната. Болниците в Северна Гърция са препълнени. Завършваме COVID темата с любопитни кадри, които набират популярност в социалните мрежи. Те са на френския премиер Жан Кастекс, който търси очилата си, докато те са на носа му. Забавният момент е от началото на пресконференция за справянето с коронавируса и предстоящата вакцинация. Някои потребители се присмиват на премиера, но други оценяват добродушно ситуацията. И още от деня. Съединените щати предложиха на България да се откаже от изграждането на втора ядрена централа в страната, съобщава Франс Прес, като се позовава на днешно комюнике на Американското посолство в София. Проектът е замразяван многократно заради цената и рентабилността, въпреки двата реактора, вече доставани от Русия, отбелязва агенцията. Вашингтон предпочита фокус върху другата ядрена централа на България, Козлодуй, пише Франс Прес, и напомня, че през ноември премиерът Борисов е обявил намерения за инсталиране там на американски реактор. При посещение в Козлодуй, американската посланичка Херо Мустафа предложи хибридно решение, което да позволи максимално използване на вече закупеното оборудване за проекта Белене, отбелязва Франс Прес. Без резултат приключи 11-та съвместна среща на експертната комисия по исторически въпроси между България и Република Северна Македония. Това обяви се председателя и от българска страна професор Ангел Димитров. Заседанието идва две седмици след като България отказа да подкрепи преговорната рамка за Република Северна Македония с Европейския съюз. Несъгласието между историците от София и Скопие е поред въпроси, но фокуса сега е върху употребата на прилагателното македонски. Няма направена дори една миниатюрна стъпчица напред в нашата работа. Без съгласие върху употребата на прилагателното не могат да бъдат подписани протоколите от предходни срещи на комисията. 11-та среща, а се оказва, че се движим толкова бавно, с такова костенурско темпо. Има отстъпление от страна на Скопие и повече постигнати компромиси за цар Самуил и периода на Първото българско царство. Главният проблем е в това, що според мене се избегнува една мултиперспективност, внесуване на една мултиперспективност в учебниците по история и то идеята да се наметне само едно видување на таа држава всушност резултираше со непостигнување на резултати. Има един общ език в науката и в историята, и този общ език е уважение към историческите източници и доминиращата в историографията, световната историография гледна точка и оценки. А всички те говорят за българска държава и български владетел, български цар, какъвто е Самуил. Премиера на Република Северна Македония Зоран Заев заяви, че разговорите с България трябва да продължат и че договореното от историците до момента би залегнало в учебната програма от 2021. Нашата влада на досега освоените записници е подготвена на некои от следните седници да ги обяви записниците за 5 историски личности, односно 3 историски периоди, за да изпратиме порака дека веднаш после тоа почнуваме со имплементација на учебниците 2021-2022 година и од бугарска и од македонска страна. Смесената комисия вече се смяташе, че е постигнала компромиси не само за светите брати Кирил и Методий, свети Климент Охридски и свети Наум, но и за цар Самуил. Дали Република Северна Македония ще получи покана за начало на преговори с Европейския съюз, отново ще бъде обсъдено на съвета на външните министри на 8 декември. Германското председателство на съвета на Европейския съюз, което настоява преговорите с Скопие да започнат възможно най-скоро, продължава до края на тази година.
Държавната агенция за закрила на детето се самосезира по повод публикация в медиите за побой на 3-годишно дете от 34-годишен мъж в столицата. Предприети са необходимите действия, за да бъде защитено детето в зависимост от установените рискове. Районният съд в Сандански отложи делото за домашно насилие срещу Георги Трайков, баща на убитите в града деца. За престъплението е обвинена и задържана майка им, Кристина Дунчева, която е завела делото. Майката, задържана за убийството, не помни почти нищо от деня на престъплението. 32-годишната Кристина Дунчева, която е в ареста от деня на престъплението, не се чувства добре здравословно. Тя вече осъзнава, че децата й не са между живите. Това каза пред медиите днес адвокатът на жената Маню Алексиев, който е присъствал на психиатричната експертиза, проведена в следствения арест преди дни. С прекрасна памет и спомени за миналото, до момента на деня на жестокото убийство на децата, като заявява, че до 10 часа, когато имала поредния скандал с Георги Трайков, спомни се този факт. Оттам нататък обаче и се губи всичко. Казва, връща ми се живота като на филмова лента до деня, но самото събитие, действие, какво се е случило по-нататък, осъзнена и е, че вратата се разбива, нахлуват хора, чува викове, писъци и така нататък, но нищо конкретно не... Днес в районния съд в Сандански беше насрочено заседание по делото за домашно насилие, което Кристина е завела срещу бащата на убитите деца Георги Трайков. То обаче беше отложено заради нередовно призоваване на бащата. Пред сградата на съда бяха майката, бащата и братът на Кристина. Бащата, както и неговите роднини или приятели, не присъстваха. Насилието, което е продължавало толкова години, за мен това е причината да се стигнем до тук. Следващото заседание по делото за домашно насилие срещу Георги Трайков е насрочено за 17 декември. Рязко сменяме темата с нещо забавно от Варна. Бум на бебета с внушителни размери в града. Само за седмица се родиха 3 бебета с тегло над 5 кг. Децата и техните майки са напълно здрави и предстои да бъдат изписани. Малкият Владислав е най-голямото новородено бебе от началото на годината във Варненската акушеро-гинекологична болница. Момченцето тежи 5 кг и 100 грама, а ръстът му е 55 см. Въпреки желанието на майката да роди по естествен път, се е наложило цезарово сечение заради големите размери на бебето. Сравнително рядко се ражда деца с толкова високо телесно тегло. В началото с малко по-забавена адаптация, но вече е в добро общо състояние. При бремени, които са с гестационен диабет, се наблюдава по-голям плод, но в този случай майката е абсолютно здрава. Момченцето е второ дете на 33-годишната Мария. Малки обича се хапва много. За мен е голямо щастие, че Бог надари се с такова голямо и здраво дете. Само преди дни проплака още едно бебе гигант, но този път в родилното отделение на болницата Света Анна във Варна. Детето е с внушителното тегло от почти 5 кг и 200 грама. В същото време в АГ болницата в града се роди и бебето с най-малко тегло за тази година. Силвия тежи само 610 грама. Детенце в 28-ма седмица вече в стабилизирано състояние, след като първоначално се подпомагаше дишането й. От началото на годината до сега в родилните отделения на двете болници са проплакали близо 3000 бебета. Сега на тема култура. Депутатите приеха на първо четене промени в закона за филмовата индустрия. В него се предвижда да се увеличи броят на филмите, както и финансирането на националното филмопроизводство. Създава се нова схема за възстановяване на разходи, която да стимулира инвестициите в сектора. Председателят на Комисията по културата и медиите Вежди Рашидов увери, че между първо и второ четене ще бъдат променени спорните текстове, така че да не се допуска лобизъм, както и да е ясно къде и как се харчат държавните пари. Радвам се, че всички заедно, надпартийно, ще се обединим за българското кино. Подкрепяме по принцип приемането на първо четене законопроекта за изменение и допълнение на закона за филмовата индустрия и съобразявайки се с липсите на правилник и яснота по съществените промени, които се предлагат. Настояваме за възможно най-дълъг период за предложения към законопроекта, за да можем да облечем в конкретност нашите предложения. Трябва да ви уведома, че ние трябва, освен контрола, държавата да се интересува къде отиват държавните пари. Аз мечтая искрено българското кино, което в сериалите се възроди. Днес по телевизията имаме гледани прекрасни сериали. Това бих искал да се случи и с документалното и игралното кино.
И още телевизия. Дирекция новини, актуални предавания на БНТ раздаде годишните си награди. В изключително трудната 2020 година националната телевизия отново показа висок професионализъм. Ето и носителите на всички награди. Внимание, излъчване в ефир. Познавате го от централната емисия По света и у нас. Харизматичният Даниел Михайлов беше избран от колегите си за най-добър водещ за 2020 година. Ето защо обед не изглежда по-добре. С професионалното отразяване на важните събития по света и у нас, репортер на 2020 година стана Александър Марков, а международен редактор Цветелина Йорданова. Един от символите на разделена Америка станаха металните и бетонни заграждения пред Белия дом във Вашингтон, както и ежедневните протести на групи за и против президента Доналд Тръмп тук на Пенсилвания авеню. За изхода от битката за Белия дом и за контрола върху Конгреса на Съединените щати. Заедно с медии от целия свят и БНТ ще бъде в Уилмингтън, щата Делауер. Очаквайте включванията ни. Изгряващата звезда в колектива на По света и у нас за 2020 година е Татяна Йорданова. За първи път българските ученици имат такъв шанс да напишат или нарисуват свое послание до космоса и то достигне до там, като след това се върне при тях с печат «Летяло в космоса». За продуцент на годината беше избрана Гергана Василева, която стои зад емисията и днес. С професионалната си работа и спокойната, но винаги бърза и адекватна реакция, за втора поредна година тя получава признанието на колегите от Нюзрума. А с отдадената си работа, колегите от телевизионния център в Русе бяха избрани за най-добър екип в страната. Най-вдъхновяващите кадри тази година са на Станислав Ангелов. Неговото набито око за красивото около нас му донесе наградата най-добър оператор за 2020. Режисьор на годината стана Мария Христова. Тук подчертавам, че се голяма част от средствата... Не да го спри пак и за кога за наука и образование? Без стотинки. Без стотинки. Монтажистът Арахо Гасян и графикът Станислав Каридов получиха заслужена награда за модерната визия и графичния дизайн в новините през годината. Най-добър звукорежисьор е Пламен Кацарски, а организатор продукция за 2020 Пролет Иванова. За добрата визия на лицата, репортерите и гостите в БНТ, призът най-добър гримьор и стилист получи Ивайло Андреев. Специално отличие получи и интернет отделът на БНТ за важната информация и специалните проекти в онлайн платформите на телевизията. Репортерите на По света и у нас отразиха обективно и едно от основните събития в страната тази година. Протестите и блокадите са проводени с агресия и провокации. За професионалната си работа награди получиха колегите ни Александър Марков, Зоя Велинова, Йоана Миланова, Николай Минков, Тихомир Игнатов, Милена Кирова, Цветелина Катанска. Специалната награда на дирекцията получи водещият на Панорама Бойко Василев. Не само наградените, но и всички колеги от дирекция новини и актуални предавания имат своя принос за стойностния продукт на БНТ. Зад нас стоят цели 6 десетилетия история. Но ние гледаме към бъдещето и винаги искаме да споделим с вас важното. Завършваме с любопитен кадър от Луната. Китай стана втората страна в света, забила националния си флаг там. Първо на нашия спътник се развява американското знаме преди повече от 50 години. Кадрите са заснети от китайската сонда Чана Е-5, която в четвъртък напусна Луната с проби от повърхността й. Времето сега с Владимир Ковачев. Още новини има в сайта ни и в мобилното ни приложение. Спокойна нощ!